Ало? Айде бе, Кръстю, къде си? Аз съм тук на строежа, чакам те. Да бе, айде идвай, после ще се снимаме, да. Да, ще се снимаме, да. Айде идвай, чакам те. Тук отзад, да. Айде. Отидох в школата на Петър Върбанов, в театрална студия игра. Взето след третия час с него, така да се каже, просто бях сигурен, че ще е това. Не помня вече. Всъщност, не знам дали съм го решавал съзнателно като логическа стъпка. По-скоро то ме намери. Емоционално. Помня точно как реагирах, може би нещо от сорта на Yes! Аз съм избрал и театъра, и сериалите, и филмите. Не мисля, че съм избрал едно от двете. Те са много различни. Театър е живо изкуство. Там няма монтаж, няма повторение. Всичко се случва сега. Актьора и публиката преживяват заедно един миг, който никога повече не се повтаря. Обичам киното. То е много различно и то ме вдъхновява по различен начин. Моят професор казваше, много е важно в живота първата стъпка, в работата също първата стъпка или първата роля, и това беше в петимата от Моби Дик. Може би Хамлет, знам ли, или някой модерен образ, който носи в себе си конфликта с обществото, с света изобщо, в който живеем. Хубавите пиеси ми харесват. Играл съм всичко. Жанра не е определящ. Определящ е емоционалната връзка с текста, когато го прочете за първи път. Харесвам психологическата драма. Тя някакси поднася постепенно и дълбоко различни пластове, които са много интересни за мене и за моята натура. Обичам обаче и парадоксалния театър, защото всъщност няма нищо по-хубаво от това да казваш най-сериозните неща по най-необикновения начин. Да, мисля, когато, например, излезна да играя нещо и свърши представлението и не мога да си спомня какво съм казал, какво съм направил, как точно съм го изиграл, мисля, че тогава така азът и персонажът се сливат в едно. Сещам се, се опитам да перифразирам заглавието на една прекрасна песен. Аз съм другия. Винаги говориш като за другия. Той е моят човек. Другия човек. Да, мисля, че съществува и е много красиво, обаче и опасно. В смисъл на това, че няма нищо по-хубаво от това актьора да се разтвори в образа. Това обикновено става не много често, но когато се случи, то е обикновено в състояние на дълбока концентрация, така себеотдаване, и всъщност това е момента за мен, в който спирам да играя и започвам да съществувам. Много е важно обаче да можеш да се върнеш след това, в най-добрия случай обогатено цялото нещо, което се случва, и затова казвам, че е малко опасно.